До 26 април на обществено обсъждане ще подлежат направените предложения за промени в състава на участниците в Съвета по животновътство към Земеделското министерство. С промените ще се намали броят на участниците в обсъжданията, свързани с сектора. С предложените промени в документа се предвижда в съвета да участват само национално представени организации, които имат регионални структури с членове в не по-малко от 30% от областите на страната, а членовете им да отглеждат минимум 15% от съответния вид животни в България. Развъдните организации пък искат да бъде регламентирано задължителното им включване в съвета. Темата коментира Евгения Ачкаканова, изпълнителен директор на Асоциацията за развъждане на породата Илдио Франс в България. В 30% от регионите, т.е. да има местни структури, смятам, че това е изключително така неудачно. Достатъчно е да има в 4-те региона на страната, в 4 от регионите на страната представителство, така че да могат да бъдат обхванати всички проблеми, с които се занимава Съвета по животновътство. Предложените промени ще приоритизират определени браншови организации за сметка на други. Надявам се да бъде все пак една административна мярка за намаляване числеността на този съвет по животновътство, защото действително броя на участващите и на присъстващите е изключително голям и понякога това затруднява работата на съвета. Участието на фермери и експерти в развъдната дейност може да доведе до положителни резултати в сектора и подобряване на комуникацията между тях, смятат още развъдчиците. В съвета по животновътство изрично трябва да участват и развъдни организации. Да било то, нали, представители на няколко развъдни, които са по направления. Дали ще е месодайно, дали ще е млечно, дали... Смятам, че няма да се утежни толкова работата с представителите на тези развъдни организации, които се занимават именно с възстановяване, с разпространение, с селекция. Неща, които така все още за България са болни. Експертът отчита засилен интерес на фермерите към чисто породни вносни животни, което налага подобряване на комуникацията между бизнес и развъдни организации.